Казахме ви по-рано в предаването какво означава 4 дни да не можеш да спиш и да е шумно не само през деня и през нощта. В Лом една сватба се точи там, но проблемите с шума, знаете, че са основно и по българското Черноморие. Веселена Гръбчева е нашия човек там, без да има претенцията да е вице-премьер. Тя се нагърби с нелеката задача да направи измервания и на юг, и на север. И сега ще ни разкаже какво показват тези измервания за децибелите и за шума. Има ли някаква промяна или не? Тръгна и последите на други сигнали, които вие ни подавате като туристи, като граждани, които са ползватели на определени услуги по морето. Добро утро, Васи! Добро утро! В момента се намираме в Слънчев бряг, където приключи нашата обиколка. Място, където и българи и чужденци идват за да се забавляват. Този курорт си спечели прозвището най-шумният курорт на Черноморието. Дали обаче това е така? Решихме да проверим заедно с оператора Кирил Тасев, като започнахме от север, от курорта Златни пясъци и приключихме тук, в Слънчев бряг. Решихме да измерим, естествено, не с шумомер, устройство, което ползват от регионалната здравна инспекция, с едно мобилно приложение. Какво установи нашата проверка, предлагам да видим сега. На разходка след 23 часа по крайбрежието от Слънчев бряг до Златни пясъци и обратно. Шумомер – безплатно приложение, с което не претендираме за точност, тъй като това не е лицензиран начин за измерване на шума. Започваме от Златни пясъци, крайбрежната улица. Едно от най-шумните заведения в Златни пясъци е това зад мен. То се намира в близост до голям комплекс и децибелите са малко над 70. В Закона за защита от шума в околната среда е записано, че не се допуска озвучаването на открити площи на заведения, разположени в близост до жилищни сгради и курорти. Разхождайки се в северния ни курорт, чуваме музика от всяко открито заведение. В центъра на крайбрежната улица на Златни пясъци децибелите достигат 60. По закон допустимите нива на шум в централните градски части през нощта е 50 децибела. От крайбрежието на Златни пясъци продължаваме лова за шум на морската гара във Варна. Децибелите на шума от някои от заведенията на морската гара във Варна достигат 80. От регионалната здравна инспекция във Варна за месеците юли и август са постъпили 58 сигнала за високи нива на шум. На какъв принцип се проверяват заведенията? Как се случват проверките? Хронологично. При постъпване на жалбата или на сигнала, ние си сформираме екип. В много от случаите действаме самостоятелно, например при превентивния контрол в рамките на работния ден, в светлата част на деня. Другия вариант е, когато действаме съвместно с служители на областната дирекция на МВР Варна. Това са обикновено във вечерните и нощните часове. Заведенията на крайбрежната улица на Варна се намират непосредствена близост до морската градина, където по закон допустимите през нощта стойности на звука са едва 35 децибела. Много от жалбите са точно от живущите по тази крайбрежна улица, които казват, че ги смущава силния шум от музикалните уредби на заведенията, разположени по крайбрежната алея. На повече от 200 метра от заведението зад мен музиката се чува достатъчно силно. Децибелите, приближавайки се до заведението, достигат 78. На следващата вечер тръгваме на юг. Дестинация Слънчев бряг. Меката на нощния живот по Черноморието. С изненада откриваме, че на първата ни спирка музика няма. Часът е малко след 12 и в тази част на Слънчев бряг нощта е спокойна. На главната пешеходна алея нещата обаче се променят. В началото на летния сезон от регионалната здравна инспекция в Бургас са извършени 120 проверки. В центъра на Слънчев бряг шума достига до над 80 децибела. Както виждате, барът, който се намира зад мен, е залепен точно до хотел, в който, разбира се, има туристи. Най-много жалби имаме за озвучаване на открити площи
на заведение за развлечение след 23 часа. В момента проверките на нивата на шума се извършват от инспектори на регионалните здравни инспекции. Служителите на реда се включват само след специална заявка от страна на РЗИ. Ето тук може да видите, понеже много се говори за това къде са сигналите. Сигналите са над 300. Над 300 сигнала, които са постъпили както от Министерството на здравеопазването, както от телефон 112, както и от граждани. Ако е анонимен сигнал, реагирате ли? Ако са много анонимни, бихме реагирали, но ако е един анонимен. От началото на август от регионалната здравна инспекция Бургас са издадени 44 констативни протокола, 3 акта и 3 заповеди за забрана на озвучаване на открити площи. Проверки и пак проверки. Така собствениците на търговски обекти описват летния сезон тази година. Дали обаче са успешни тези проверки и ползотворно ли е това за туризма? Сега при мен е Румен Драганов. Здравейте, господин Драганов, експерт по туризъм, който ще ни каже в момента, вие сте на почивка, доколкото знам, спокойна ли е вашата почивка тук? Моята почивка е много спокойна. Има ефект от това, което се случи миналата година и сега, борбата срещу шума. Фактически в института, който е към Унибит, ние правим непрекъснато изследвания на информационната среда и вие следите. И вижда, че ако може така да кажем, тандема Сидоров-Ангелкова срещу Валерий Симеонов беше в полза на Валерий Симеонов. Защото хората разбраха тук, на Слънчев бряг главно, работещите, персонала, че шума пречи на туризма. И става въпрос за шумно открито в малките часове. И оттам нататък почти всички заведения, още миналата година в края, са започнали да взимат мерки. Това е станало и през зимата. И съответно сега на много места са поставени остъкления, всякакви други прегради, шумоизолации, което е изключително добро и хората го чувстват. Така е, да, но не мислите ли, че тези акции бяха конкретно към определени заведения? Дори нашата проверка, която направихме, установи, че точно там беше дори най-тихо. Точно това е, че когато говорим за тандема Сидоров-Ангелкова, те акцентираха на това, че има едва ли не някаква злонамереност. Ние говорим за човещина. И тези заведения, които бяха визирани най-много, какаовия плаж, нали, така да се кажем, там са направени значителни инвестиции, видимо. Спазени са предписанията, това, което се изискваше, и то не от някой друг, а от самите инвеститори. Вижте, хората не са лоши хора, ако мога така да кажа. Разбра се, че това надсвирване, което беше предишни години, едно заведение да засилва музиката, за да надсвири друго заведение, и това беше широкия шумов фон, който не можеше да бъде засечен, тази година го няма. Ние бяхме тук и тук наистина беше доста шумно. Не знам дали това не пречи прием на хотел, който се намира ето там. Точно под него има един бар, който доста шум вдига. Вижте, има точки, в които продължават да не спазват шума. Това са единици. Ако питате населението на Стария град на Несебър, Новия град на Несебър, Равда, хората, които са по яката на Слънчев бряг, жители на Несебър, които живеят в западната част, всичките отчитат голямо сваляне на параметрите на шума. Вече си спи спокойно. И аз това мога да го кажа от моя престой тук, че става въпрос за абсолютна тишина. Дори ги няма и тези фойерверки, които доста нахално будеха и хора, и птици през нощта. Хората започнаха да се съобразяват, че действително бизнеса изисква едно съчетаване на едното и другото. И това без намаляване на тази веселба, която е денонощна, тъй като който иска да се веселето отива в едно заведение, което е шумоизолирано, денонощно, 24 часа работят тези заведения, в който и да е час на нощта може да бъде там. Но ако иска да почива, и вие сега това, което виждате тук и по тази алея, това не са хора, които до 4 часа сутринта са били в барове. Добре. Сега да поговорим за другите проверки. Да. Знам, че има много проверки по плажовете. Министър Ангелкова ще налага санкции. Каква е ситуация относно туризма? Има ли повече туристи? Вие прогнозирахте за 2 милиона, които ще влязат само за август месец на Българското Черноморие. Трябва да кажа по отношение на тези проверки, за които говорите, че миналата година ние така имахме доста силна аларма по отношение на институционалната корупция. А миналата година всяка сутрин ние слушахме изявление на министъра на туризма или председател на комисията за защита на потребителите, или за храните, или за какво ли не, които говориха какви проверки са правили, колко лоше едва ли не е туризма. Тази година институционалната корупция значително намаля. Вижте, че няма ежедневни изявления кой каква проверка е направил и колко лоше е туризма. И това, което ние виждаме, увеличаване на туристите. Т.е. ние нямаме никакво сваляне на параметъра брой туристи, това, което се твърдеше от тандема, че видите ли, ще намалеят туристите, ако има някакви ограничения към шума.
числата, които са и за този месец, за месец август, ние очакваме в страната да влезат над 2 милиона и 200 хиляди, което е един ръст от 4,5%. С цел почивки и екскурзии ще бъдат 1 милиона и 200 хиляди. И една голяма част от тях, близо 50%, ще бъдат по Черноморското крайбрежие, тъй като ние развиваме много силно и културния туризъм вътрешността на страната, специално културен туризъм, градска историческа среда. И това е включително и за морските градове. Варна, Бургас, те имат нискотарифни авиокомпании, които не идват само за море хората, идват за множеството културни събития, които се случват. Сезона до кога прогнозирате, че ще продължи? Знаем, че имаше много валежи, те доста се отразиха на летния сезон. Сезона ще продължи точно толкова, колкото е сезона на лятото, до 22 септември. Но ние говорим България 4-сезонна туристическа дестинация, което означава, че започва есенния сезон, веднага след 22 септември. И специално туристите, които ще идват с цел морски рекреативен туризъм и през есента, ще продължи до средата на октомври. Знаете, че тук имаше доста проверки за плажовете, както казахме. Има ли такива нарушения? При вас пристигат ли сигнали за такива нарушения? Аз мога да кажа колко хубави станаха някои плажове. Бях по няколко плажа на Южното Черноморие. Ще ви дам за пример Иракли. Включително строителството на ниски вили, които не са открити все още, но ги виждам как се сливат с природата и въобще не пречат. Дълги, повече от километър пътеки, които са за хора в неравностойно положение. Това, което ми прави впечатление, е, че много от шезлонгите са празни, а хората отиват на свободната зона. Тоест, тогава, когато ние казахме, че сянката ще бъде безплатна, някакси сбъркахме, че твърде много комерциализирахме Черноморието, не дадахме сянката на хотелиери или на ресторантьори. Тоест, тя да бъде безплатна, както е безплатна в центъра на София, примерно, и центъра на Пловдив. На Витушка вие не плащате за чадър. По същия начин можеше да стане и навсякъде по Черноморието, срещу консумация, да може да се ползва на определени места. А хората виждам, че търсят свободните зони и те са сбити с народ, а там, където са шезлонгите, има много снимки, празни шезлонги. Какви мерки трябва да бъдат взети според вас, за да се подпомогне туризма в България? Първата и най-важна мярка, това е консолидация на бранша и специално Министерство на туризма да се обърне към бранша. То прави всичко възможно хотелиерите да не бъдат обединени и съответно да не може, да кажем, тези концесии да бъдат към тези, които се занимават с тази дейност. Сега един хотелиер, който е на морето, той трябва да плаща на концесионера стотици хиляди, от които концесионерът да генерира някакви печалби, които са абсолютно във вреда на туризма, тъй като ние оскъпяваме туристическия продукт и ставаме неконкурентно способни. Тази грешка в концесионирането е лична вина на Министерството на туризма и тя нанася много големи щети на българския туризъм, оскъпява продукти и ни прави неконкурентно способни. Вижте какво казват българите, които отиват в Гърция. Там сянката е безплатна. Там сянката е безплатна. Благодаря ви много. Когато говорим за нарушения, нашият екип заедно с оператор